държавата и безбедността. Не да копа дупка в една водичка. Ги знае потоците. Самивай се, това пред нас кажа. Гледай, млад човек не остана по тези жици ми. Това нема млад човек. Имаш само... Се пак ќе влезеш. И после пак назад. Доколку вие после сакате... Там не се минува. Ай, завърти го възлово. И... Ще стигне на панталоните. Много е добре, дочка.